Нова телевизия, часът на Милен Цветков. Госпожо, вие слушате ли ме изобщо какво ви питам? Да, казвай. Станишев ли викаме махленска клюкарка? Станишев? Що така? Защото по телевизията само това чувам. Той е бил мутра, он е бил циркаджия, не знам какво, не знам що. Ма може ли той трябва да си мери думите? Не на кантар, на безни. Защото е министър-председател. Не знам какъв е, но ми вече до гуша дойде. Права е госпожата учител Танев. Публичното говорене трябва да е внимателно. А най-добре е да е подкрепено с конкретни предложения. И той е цара, море ми идва ми да му избудем очичките с вилица. С вилица да му ги избудем. Значи, той е глупак. Защо бе, госпожо? Да, очичките с вилица. Вие мерите ли си приказките? Госпожо, мерете си приказките, моля ви. Степенувайте. Очичките с вилица. Вие мерите ли си Защото ни взема ни въздуха. Там всички планини изреза и нямаме въздух. А пък той, Ахмед Доган, той е турчин. Ау! Угрински, запуши си ушите. Дамата се е развихрила. А пък той, Ахмед Доган, той е турчин. Ау! Значи, ако ми падне, той, че му направим сомет. Ама не му да му режем кожичката, а че му го отрежем до топките. Извинявам се. Нали за топките, ама иначе че му го отрежем. Благодаря ви много. Благодаря ви за това обаждане. Поне се извини. Ау! Значи, ако ми падне, той, че му направим сомет. Ама не му да му режем кожичката, а че му го отрежем до топките. Извинявам се. След такъв сюнет с извинение, на Сокола вече ще му викат гугутката с извинение.